И какво става, хора, днес сте с Clash of Clans BG и днес ще играем Clash of Clans. Днеска искам да ви покажа как фарбих и колко е полезно това. Ето тук, момент, ето тук, както виждате Attack Work. Вече атаквам с голуб, атаквам атаки. Вече вижте, тук по 300 бона, тук 300, тук по-малко по 100 и 200, тук по 200 и 300, по 300 и 200, почти по 300 и 200, 300, тук вече истинско голуб. Но искам да ви кажа, че ако имате много купи, да речем 1600 купи, ако имате 1600 купи, ако имате и сте минали месеца за 1000 жимо, която е, сега ще ви я покажа. Момент. Ето я, Master Level 2600, 1000 джема. Ето сега ще ви я разясням. Ето, Master, Champion и Титан. Аз съм ето тук. Между тези двете е тук. Моите приятели, които играят в Facebook са ето тук. Тук се виждате. Ето този. С него той почна преди мен да играе Clash of Clans и се заложихме дали ще го мина. Както виждате, ръж. Ето вижте, не е много ръж. Добре, но аз съм по-силен от него. И Жертавър четвърти, добре. Моите са 5 и 6. И явно аз победих. Искам само да попитам, да ви питам дали, по-скоро искам да ви питам кое е по-добре. Да фармям купи и после да качвам пак, или да правя горе и да качвам само. Според мен това да правя. Ще пускам. Опа. Я им някой иска ли дони? Добре, ще му дадем 2 хора. И хора, между другото, пишете в коментарите също какви други игри искате да играем. Защото момент. Добре. Ето тук. Момент само. Колко? 5 и 3 8 и 3 11 и 5 16. Имам готови. 1 17. Аз се атакувам с 18. Ето, 18 ще има нещо не е наред. Ма си знаех. И другото, това е втори епизод от моя канал. Знам, не съм много добре като за начало, ще се повторя максимално. Днеска си пуснах да се опитам тази пошенка, защото аз пошенките още не съм добре. И както виждате, вече побирам 205 място. Не съм макснал. И махна така 9.
Както виждате, визор тауъра ми е на лево 6. Този се е на 6. Този ми е 5. Само този не ми харесва, че е на 4. Ето. Ето. Също е това да го опвам. Аз в момента събирам голд за оградите, но не само. Оградите може малко по-нататък да ги направим, защото те не са от най-важните. В момента са ми важните оръжията най-вече. И тия. За даръка. Ще ги опвам. И мортерите също. Това мисля да е хора. Като за начало. Какво да ви кажа друго? Плана е България. Правилата са For Bulgarian Kingdom 681 year. Ханкрум. Задължителен донит 500-700 на сезон. Това ако си е нормално. Хора, които не донитват, ще бъдат подминавани от останалите и няма да получават нищо, за да има равенство. Това е чефт. Макси деници се искат само за война. За фармене всеки начало всякакви. Нет, този са му готови хоговете. На кой? Аз съм отскоро тук и за това. Чакай. Да го видим този. Гогичеве. Ох, какъв смях. Поне виждате съм на пети. Хайде първи. Втори браво. Втори. Първи. 8, 7, 4. Браво, момчето. Не знам за какво пръш. Браво, прави си първи ексбол. Браво. Ти колко бе ударила? Един. Няма как да има един. Два билдъра ли бе? Това не е възможно. Каква билдърата? Девятка. Един. Следим. Два. Следим. Ето го трети. Има ли четвърти? Четвърти, но все пак браво, че все пак поне има 3. Иначе кик. Ще иска арчери. И що? Да не би да фарми. Той е един от добрите в клана. Добър? Доста. Те би вървета. Я. Писането е той 5 билдъра ли му колко имаше? Видим. 1, 2, 3,
4, 5. Браво. Сега посипвам. After Tower. Друго. Wizard Tower. Другите 3 билдера къде са? Wizard Tower. Друго не виждам. Archer Tower и Wizard Tower. Друго хубаво се. Ютубърът е, ама това е демо. Добре, нищо не му се футбол. Сериозно? А пък има доста еликсир, погледнете. Има около 2 милиона еликсир близко. Но да. Гледай и половина. А голда му как е с голда? Добре, има си голд момчето. Доста. Мортри. 7, 6, добре. Аз има 1800 няколко джема, ама много тъпо направих. Трябва да събера още да направя 5 билдера, супер тъпо направих. Че ги изхъбих само и само да имам Бейби Дракон. Като не го ползвам. Какво ползвам? Не питайте. Не питайте. Поне да го бях изхъбил. Тия джеми малко чай да ги изхъбя за огради или веднага да си ебне това. Това не иска 1800, вижте колко. 679 джема. Тейче. Протакам. Аз бях взимал от ето тези пакети. Този. Значи, ето този. За 18 и ето този. Те двата бях взел. Взел, и това мисля да е хора. Абонирайте се за мене и чао!